две съперничества в футбола има между София и Пловдив. Локомотив Пловдив е домакин на Левски утре от 17:15. Локомотив София приема Ботев Пловдив в 13:30 в неделя. След като видяхме какво става в лагера на столичните железничари, сега ще разберем и какво става в лагера на Ботев Пловдив. Пресконференция днес на старши треньор на отбора Велислав Вуцов. Ще видите в следващия ни материал видеото от сайта на Канарчетата. Нормална седмица, по-точно те са две седмици, в които работихме от последния матч, който се игра за първенството срещу ЦСКА, който изигра нашия отбор. Стана една малко по-дълга пауза от 16 дена от матч до матч официален, която ни даде възможност да поработиме. Първо 4 дена имахме пълна почивка, с което искахме да освежиме играчите, на чужденците да дадем възможност да се отидат, на българите също да си видят семейства и да си починат. Освежаване, което мисля, че мина много добре. След това един цикъл от така 6-4-10 работни дни, в които проведохме 4-5 дни, имаше дворазови тренировки, които ни помогнаха за това да вкараме още малко свежест, още малко сила. Поработихме за всички компоненти на физическата подготовка, което предвид на под, така бих могъл да кажа, гъстената и трудна програма, която имаме следващите 3-4 седмици, би било достатъчно добре да ни поддържа в едно добро функционално състояние, в едно добро тактическо, така бих могъл да кажа, естество, защото след това няма да имам такъв момент за едни по-тежки или за едни по-сериозни тренировки предвид на сгъстения цикъл. Знаете, че след този матч с Локомотив София идва една къса, почти къса седмица, петък матч с Берое, след това има важен матч за купата с Локомотив Пловдив, след това има две гостувания поредни на Черно море и на Литекс. Все такива матчове, в които, как казвам, предвид и на малкото време и на тежките матчове, няма да има време толкова много да работиме. Предстои ни един изключително, според мен, е тежък и на наш език казано крив матч. Гледах детайлно последните 2-3 матча на Локомотив София, които са играли като домакин. Недобър терен. Възможност за повече матча, така или иначе, се очертава да бъде от типа биткаджийски, от типа матчове силови и повече ще бъде единоборства. Терена е такъв, че трудно може да се изиграе някакъв добър матч на високи обороти, на подаване с едно-две докосване. Много трудно може да се случи това нещо на този терен, което аз пак казвам, не вина никой, просто такава е ситуацията и след като е такава ситуацията, се опитахме и ние да се нагодиме с няколко тренировки на не добри терени през седмицата, да може да се организираме и да играеме по начина, по който се очаква да протече матч. Отбора на Локомотив е добър отбор. Сигурно си има някакви негови си проблеми, които чета. Аз не им обръща много внимание, но има доста положителни стойности. Последните предните две години и последните две преди тази горе-долу в същия състав имаха лоши резултати. Аз го отдавам на странични фактори, които не е въпрос да коментирам сега. Те проблемите при тях сигурно са си били и преди същите, както са били. Положителните неща са били същите. Просто сега играят по-добре, по-организирано, по-добре са подготвени физически, по-добре стоят на терена, като не стоят те, отборите не стоят, те се предвижат. По-добре се предвижат и в двете фази и не случайно резултатите са им по-добри. Измъкнаха много важни точки навън и така това ги прави един от отборите, който се приближава до първата шестица или седи така до, близо до нас. Мат с директни точки, в които всеки един от двата отбора ще се опита да спечели най-много като точки, като актив. Как казвам, достатъчно добре и ние познаваме Локомотив София. Мисля, че и достатъчно добре Локомотив София ни познава нас, за да има нещо, с което да се изненадаме. Аз лично не съм разговарял с него. Значи знам, че той много обича Ботев.
Трябва да знаете, че аз много го харесвам като играч и преди да дойда в Ботев и сега. И ако мога да го вземе, няма, то това са недосмислени коментари. Но как ще се осъществи, значи между желания и приказки и реалност, аз мисля, че има едно много голяма дистанция на този етап. И той сигурно и Роналдо, ако е свободен, и него мога да го вземе. Значи аз не казвам, че е толкова далече разстоянието, но знам, че Тошко има един добър договор с Майнц и не съм чул да е имал до сега преговори посока Майнц Ботев Поев за него идва непростъпен. Аз не съм чул. Чухте какво каза старши треньора на Ботев Пловдив Велислав Вуцов преди гостуването на Локомотив София. В столицата последни секунди на срещата между Лудогорец и Хасково 3-1 продължава да бъде резултата в полза на шампионите. Знаете, че канал 3, освен с професионален футбол, ви занимава и с аматьорски, най-зрелищното първенство в България, първенството на В групите. Какво предстои да гледате през уикенда, ще видите в следващия ни материал. Тази събота гледайте пряко в ефира на канал 3 двубоя между Евроколеж Пловдив и Левски Карлово, среща от 11-я кръг на югоизточната В група. Евроколеж заема четвърто място във временното класиране с 16 точки. Непосредствено след него с една точка по-малко е Левски Карлово. Отборът от Пловдив загуби гостуването си на Поморие в среща от 10-я кръг, а тази седмица тимът изигра и контролна среща с отбора на Ботев Пловдив, която завърши с равенство 1-1. Матчът Евроколеж Левски Карлово започва в събота в 13 часа, а студиото ни стартира половин час по-рано. Другата среща, която може да гледате пряко в ефира на канал 3, е между отборите на Струмска Слава и Велбаш Кюстендил. Двубоят от югозападната В група започва точно в 16 часа. Кюстендилци са на 8-мо място с 11 точки, следвани от Радомирския отбор на 9-то място с 10 точки, което ще направи тази среща доста оспорвана. Не пропускайте пряко по канал 3 Евроколеж Пловдив и Левски Карлово в събота от 13 часа и Струмска Слава срещу Велбаш Кюстендил в неделя от 16 часа. Спомнете си, вчера имахме дискусия около националния отбор по футбол и това дали Лилосав Пенев трябва да остане начело на тима или да бъде заменен. Най-спряганата има беше това на Красимир Балъков, както и разбира се на скрит фаворит, какъвто е Петър Хупчев според българските медии. Днес има продължение малко на тази тема. Националният селекционер Лилосав Пенев заяви, цитиран от българските агенции пред Вестник Труд, че няма никакви притеснения за поста си национален селекционер. Изпълнителният комитет ще реши дали да довърша работата си или пътищата ни ще се разделят. Ако някой си прави илюзии, че ще ми извиват ръцете за отбора или щаба ми, много се е объркал, това заяви Лилосав Пенев, а капитан на националния отбор Ивелин Попов в интервю за Дарик Радио заяви, че Лилосав Пенев трябва да бъде оставен начело на националния отбор и той го защити, както и повечето хора, които вчера взеха участие в нашата дискусия. Отбора на Лудогорец победи Хасково с 3-1. Фиксираме края на тази среща. Така завърши първия матч от кръга в А група. Отбора на шампионите надигра Хасково с 3-1 в дебюта на Емил Велев като старши треньор на отбора на Хасково. Така се насочваме сега към най-новата ни рубрика Букмейкър, рубрика специално за залози и прогнози. Нашия колега Кирил Памуклийски ще бъде отговорен за реализирането на тази рубрика. Днес първият ни участник, който прогнозира, беше Васил Колев, който е собственик на сайта печели.net. Аз ти предавам направо да преминем към прогнозите. Да започнем от Англия, като едно от, може би, най-прогнозираните интересни първенства за хората. Виждаме пред нас и мачовете, които... Кое е твоето предложение? Така, като ами, аз съм си избрал Нюкасъл и Лестър. Значи, при Нюкасъл вече положението стана доста тежко, а това е солиден отбор, не бива да забравяме. Значи Нюкасъл, ако го няма неговото непостоянство, така и разбира се, нали, лошия старт, който направи на сезона, през сезона там се натрупаха и доста така фактори, напрежение, имаше, нали, разни изказвания на собственика и така нататък. Значи мисля, че тук вече имаме момент, в който така ножа е опрял до кокала. Насреща е Новак, който наистина направи много впечатляващ старт, но все пак си остава Новак, нали, който на приноваците има така един момент в вече след 8-10 матч се потапят в реалността и ако да кажем са положили свръх усилия на старта, което го имаме, нали, примерно Лестър направи равенство с Арсенал, победи Манчестър Юнайтед, нали, в къщи, общо взето доста впечатляващи
резултати. Така, може би, вече ще дойде момента, в който все пак ще се види, че потенциала на този отбор не е толкова висок, нали, за нивото на Висшата лига, защото ти си играл до преди година, каквито и попълнения да имаш, нали, на едно ниво. Сега ти трябва така едно израстване, нали, като отбор, за да бъдеш адекватен. Не, че правя генерални прогнози, нали, какво се случи и как се следствие, но не е случайно, че повечето новаци, нали, отиват във втората половина на класирането, борят се да не изпаднат и така нататък. Така че тук мисля, че има всички така съпоставки, нали, страхотен коефициент, виждам тук 2,15. Да? Да, което само по себе си е така една добра сделка. Нали, за мен, по принцип, за мен добра сделка е когато се удвоява залога. Нали. Тоест, прогнозата за Нюкасъл Лестър е единица? Да, но пак казвам, това е така базовата прогноза, от която ще тръгне сега. Дали лично аз този матч ще остане в моите прогнози след утрешния ден, нали, на база на това какво се случи и как на пазара, ще се види, защото ето сега предстои да излезат тимовите новини, там се ориентират някакви хора, ще почнат вече да пресират знаците и така нататък. И така, може да има неща, защото ние тук с тебе си говорим и малко, нали, така общи приказки по разсъждаваме по Нюкасъл Лестър. Може да се окаже, че подценяваме дадена информация. Нали. Ако вида, примерно, лошо движение, свързано, нали, по-скоро с увереност на букмекерите, че Нюкасъл е със силно редуцирани шансове да си спечели този матч, се замисли и ще потърса източника на тази информация. Било то дали има нещо по съставите, липсващи важни играчи съответно, или нещо друго, или да кажем нещо свързано с традицията, примерно между отборите, може да има дербита, история на мачовете между тях, т.е. допълнителна някаква мотивация и така нататък. Любопитното при този матч е, че Нюкасъл няма също победа от началото на сезона и доста хора ще тръгнат да търсят. Виж сега, да, обаче пък в крайна сметка има мачове, които, дето се казва, човек търси. Крайна сметка търси. Има логика в това. Да, срещу то, ако примерно имаше преди, мисля, че 2 или 3 седмици последното домакинство на Нюкасъл беше срещу Хъл. Нали, аз там не бях никак убеден, че това е, макар че казват, да, Хъл Сити, нали, няма същите традиции. Да, обаче Хъл има страхотен отбор. В смисъл, наистина, за Хъл, и то това е отбор, който така натрупа опит, нали, инвестира, добавя непрекъснато качество, т.е. управлява се много добре. Нали, от една страна самия клуб, от друга страна самия отбор надгражда. Така че, да, там бих казал, хубаво, няма победа Нюкасъл, ако, нали, е Хъл, не би го търсил. Или, примерно, ако играят с Кристал Палас, да кажем също. Нали, ще кажа, ама те са корави, така, и те понатрупах опит. Но мисля, че в този матч така е доста подходящо вече да се търси единицата. Да се търси единицата. Преминаваме към следващото първенство, испанската примера дивизион. Нещо интересно виждаш ли? Ами, значи, Испания има нещо. Интересното в този кръг е, че има много ниски коефициенти като цяло на повечето мачове, ниско оценени аутсайдери. Да ти кажа, аз съм се спрял на мача, който е тази вечер, ще бъде след, буквално, вероятно, с края на преданието ще започне. Това е Гранада Райо Валекано. Макар че Гранада е далеч така от стандартите, които показа миналия сезон, трябва да ти кажа, че миналия сезон бях много впечатлен от техните домакинства срещу точно такива отбори от втората половина на класирането или, нали, от средата. И мисля, че те ще се умеят да възпроизведат, нали, тази форма отново. Ще се стигне така до една хубава поредица, която така комфортно би трябвало да им гарантира място в примера и следващия сезон. По принцип, нали, Гранада е клуб, който той е свързан с Удинезе и Уотфорд, както знаят зрителите, ние същи собственици. Там се инвестира много правилно в много талантливи играчи. Нали, има страхотен подбор на футболисти, така, които циркулират между, нали, между тези три клуба. И така поддържат едно стабилно ниво, нали, на участие в... Защото крайната цел, нали, на тези отбори е да развиват едни суперзвезди, които да продават. Нали. Да, на практика се издържат по този начин. Да. В интерес на истината, Удинези има по-скоро такъв трансфер, нали, с Алексис Санчес към Барселона. Последния така значим, но горе-долу това е модела, нали, на тези клубове.
Райо Валекано, как да кажа, стабилен отбор. Харесва, направиха не лош старт на сезона. Ами не лош старт на сезона направиха, но, но отбор с лимитирани възможности. Живее в сянката на, на, на два супер големи клуба, нали, в столицата, което само по себе си е, така една огромна тежест. Нали. Типичен така, нали, квартален отбор. Може да направи добър сезон, може и да изпадне. Зависи как тръгне сезона, защото в Испания го има това нещо, че чудесни клубове изпадат. Примерно един Вилярал преди години, никой не е предполагал, че може да... Дори самите те не са го вярвали с, с наличия потенциал, който имаха. Потенциал, който имаха. Да. Така че мисля, че днес от... Днес е време Гранада да изиграе така един впечатляващ отбор срещу съперник, който му е напълно, нали, по силите и да постигне резултат. Също над, над 2 са коефициентите, така че една прекрасна сделка. Ставка, да, пазара го гледам абсолютно балансиране. Т.е. за мен това означава, че тук вече трябва да се покажат така футболни познания, които да натежат като, като аргументи. Преминаваме към едно първенство, което не е никак лесно за прогнозиране, именно италианската серия. Ми, тя ми е любима, да ти кажа честно. Тя, тя не е... Тя не е лесна за прогнозиране, но не е много трудна, защото там има така едни устойчиви тенденции, свързани с традицията, с дори домакинския фактор е много силен, което впрочем важи за, за Испания, за, нали, за домакинския фактор. Много равностойни отбори, по-скоро за Италия. И трудното в Италия е, че два от грандовете свалиха рязко нивото си, Милан и Интер. Нали. И има така, нали, един буквално инстинктивно усещане у хората, като прогнозират, нали, да очакват, да очакват техни победи. Аз не крия да ти кажа, че се заблудих, два пъти ме заблуди Милан, защото очаквам от тях така едно вдигане на, на нивото този сезон. И съм приял, че гостуванията ще бъдат доста изгодни за, за прогнозиращите, защото се оценяват добре от една страна. От друга, нали, Милан не е никак слаб отбор, но те направиха и две така и сериозни издънки. Говоря за мачовете с Чезена и с Емполи. С Емполи, точно. Но пък от друга страна изиграха един великолепен матч срещу Парма. Така че сега гледам, че гостуването е на Верона и това е матч, който отначало е хванал вниманието ми, защото и коефициентът е много изгоден. В смисъл, за разлика от примерно от Емполи и Чезена, които бяха около 1,5, 1,6. Нали, тук коефициентът е над 2. Около 2,10, да се върши. Да, да, така че тук бих, бих потърсил тая двойка. Верона миналата година беше много впечатляващ отбор, но, но мисля, че има, в крайна сметка има една статистика и тази статистика показва, че Милан прави определен брой победи, нали, през даден сезон навън. Добре, да поговорим за германската Бундеслига. Там като че ли има един изявен фаворит Байерн Мюнхен, на който коефициентите винаги са такива, на които трудно може да заложи, но определено има други отбори, които, на които се предлага доста добри, доста добри ставки. Кое ти прави впечатление от предстоящия кръг? Ами и там няма така този кръг, кой знае колко интересни мачове. Аз съм се насочил към Штутгарт Леверкузен. И то заради впечатленията, които, които получих от... Гледах Штутгарт Хановер преди две седмици, мисля, че беше. Тъй като ми беше интересно, очаквах така Штутгарт да спечели първата си победа и видях начина, по който я постигнаха. В смисъл, те стигнаха до нея, но с изключителни трудности и очакванията са ми, че проблемите на Штутгарт ще продължат този сезон. В смисъл, отново ще бъдат във втората половина и застрашени от, от изпадане. Същевременно Леверкузен е един отбор, който се развива много добре. Да не кажа, че естествено като изключим Байерн и Борусия Дортмунд, които така направиха, нали, солидно име в Европа, стигат до последните мачове в заключителната фаза, нали, на Шампионска лига, ползват се с огромна репутация. Леверкузен остава в тяхната сянка, но е великолепен отбор и така прави ми впечатление, особено в Шампионска лига, представането им,
някои гостувания в Бундеслигата. Смятам, че срещу един неуверен съперник като Штутгарт ще имат силите да си вземат своето. Естествено, цялата условност тук, която идва, тя от факта, че има другата седмица Шампионска лига. Да, и мач на Ливърпул на Шампионска да, лига. Така че, да, има го като фактор това нещо, но въпреки всичко първенството е не по-малко важно. Значи футбола, Шампионска лига, там са големите пари, престижа, телевизионните предавания и така нататък, славата, която се трупа. Но основата за клубът си остават локалните сблъсъци. Ако, да кажем, преди 30 години евротурнирите са били много значими, защото се сблъсква с един чужд съперник. След отварянето нали, на границите, глобализирането на света, толкова информация, толкова футбол се гледа от къде ли не, локалните сблъсъци започват така да привличат фокуса нали, на вниманието на клубовете. И заради това насякъде в големите първенства клубът са съсредоточени там, защото те в Европа знаят, че трябва да бюджетират едни пари, които да изкарат и ги изкарват с някакво участие в Шампионска лига. Те не се изхвърлят. Леверкузен няма да очаква да спечели нали, турнира, но ще очаква да вземе парите от първата фаза, плюс евентуално да прескочи и нещо такова, нали, което е плюс-минус. Но много по-важно е да си гарантира място в четворката следващия сезон и съответно нали, да бъде част от бюджета отново най-големия турнир. Така че този матч бих добавил също с изгоден коефициент на 2. И може би като за десерт умишлено оставих родната група. Има ли на какво да се прогнозира от там и нещо интересно? Ами родната група, да ти кажа, моето лично усещане, сега тук съм леко пристрастен, не крия, по-скоро имам такива надежди, но мисля, че Литекс няма да загуби гостуването си от ЦСКА този път. Аргументите ми са следните. ЦСКА на първо място са свързани с ЦСКА, който е доста непостоянен отбор. Както може да има матч като с Монтана, така може да има великолепен обрат като срещу Берое. Както може да има слаб матч като срещу Лудогорец, нали, в който пада с лекота, така може да има и такъв както срещу Левски, примерно втория кръг, който го измъква нали, с качество през второто полувреме. И мисля, че резултатите на ЦСКА са малко по-добри, отколкото тяхното постоянство предполага. Не са допуснали така сериозна грешка, нали, която да прави впечатление. Мисля, че в повечето случаи дори имаха малко повече късмет, отколкото някаква класа. Първият кръг срещу Литекс беше точно така, нали, в смисъл отбора, който... Да. С рикошет гол. Да, сега Литекс има един проблем, че трудно гостува в София. Много негативна традиция на трупа, но пък миналата година взе 3 точки срещу Левски тук, втората част от шампионата, така че минава ми през акъла, че така е дошло време за един изненадващ резултат. Казвам изненадващ в кавички, защото по принцип в сегашния формат на българското първенство има едно доста така ясно разпределение на силите. Има един отбор, който е над всички други като футболно ниво, нали, това е Лудогорец. И останалите, които са горе-долу 6-7 отбора, нали, където всеки може да вземе на всеки точки във всеки матч. И това нещо пък предполага нали, да се случват и такива резултати. Т.е. никой да не бъде застрахован нали, от едни подобни грешки. И в случая, нали, разбира се, с това завършвам, прогнозата, за мен има стойност в това да се потърси нали, една такава изненада. Нали. Литекс има определено състав, с който може да поднесе разочарование на ЦСКА. Тук дори да не се търси директно двойката, която е оценена на доста примамлив коефициент, може да се търси дори хикс 2. Да не загуби, разбира се. Да, при 1,50 това ще бъде около 2,20 ще бъде хикс 2, така че това е, мисля, че напълно удовлетворяващ коефициент за два знака. Аз ти много благодаря за тези прогнози. Надявам се да сме били полезни на зрителите и най-вече да имаме точни прогнози. Обобщение ще направим в следващото предаване.
Видяхте прогнозите на първи ни събеседник в рубриката Букмейкър. От следващия път, естествено, ще включим и прогнози на мачовете от две група, запазената марка на Канал 3. Така ще можем да ориентираме и повече от нашите зрители как да залагат на срещите от В група. Днес се поднови волейболното първенство при мъжете. В един от най-интересните мачове в първия кръг се срещнаха отборите на ЦСКА и Добруджа. Армейците започнаха с поражение участието си в волейболното първенство. Повече подробности ще разберем сега от нашия човек на срещата, Ваня Николова. Здравей, Ванче! Добър вечер, Киро. Добър вечер и на зрителите на Канал 3. Добруджа победи ЦСКА като гост с 3-1 в мач от първия кръг на волейболната суперлига при мъжете. Отборът от Добрич бе по-добрият в зала Васил Симов и заслужено спечели срещата. Волейболистите на Мирослав Живко повероха в резултата, след като взеха първата част с 25-16. Втория гейм бе равностоен, като водачеството се сменяше няколко пъти. Гостите измъкнаха гейма с 25-23 и по този начин повероха с 2-0. Треньорът на домакините Александър Попов, за когото това е 18-ти пореден сезон начало на ЦСКА, се опита да промени развитието на матча, като на място на Ивайло Стефанов влезе Велизар Кьосев в средата на третия гейм. Велизар Кьосев определено внесе настроение в играта на ЦСКА. Червените намалиха резултата, след като спечелиха третата част с 25-20 за 1-2. Същият резултат се получи и в четвъртия гейм, но в полза на Добруджа. Краен резултат ЦСКА Добруджа 1-3. Повторен дебют за ЦСКА направи бившият волейболист на Левски Христо Цветанов. Казвам повторен, защото през далечната 1996 година Цветанов носи за кратко екипа на ЦСКА. След това, знаете, дълги години бе част от състава на Левски. В останалите срещи от днес при мъжете Монтана победи Габрово с 3-0, а Нефтохимик спечели гостуването си на Арда с 3-1. По-рано днес женска дворна ЦСКА, за разлика от мъжете на червените, започна с победа първенството. Волейболистките на Юлия Иванова спечелиха домакинство си на Славия с 3-0 гейма. На 10, на 14 и на 17 точки бе резултата в отделните части. В другата среща от днес при жените Марица победи като гост Казанлък с 3-0. Две срещи, трябва да кажем, се играят при мъжете в събота. Това са Марек Пирин и Миньор Левски. Киро, отново към теб. Да, Ваня, благодаря ти за това включване. Сега ще видим и какво казаха двамата старши треньори след мача между ЦСКА и Добруджа, завършил с победа на гостите с 3-1 гейма. Определено труден матч, в който двата отбора се опитаха да дадат максимум от моментното си състояние. Отбор, който винаги е бил фактор в първенството и ще продължи да бъде, с изключителни изпълнители от по-старото поколение, от бъдещето на българския волейбол. Така че аз лично съм доволен от резултата, който постигнахме днес. Имаше ли съмнение във вас в третия гейм, когато ЦСКА успя да намали резултата, че може да не спечелите срещата? Нещата бяха много равностойни и ако още малко бяхме загубили момент на концентрация, и можеха нещата да станат много трудни. Каква роля ще играе Добруджа в това първенство през този сезон? Идеята ни е да продължим да градим отбор. Идеята ни е това, което правим стъпка по стъпка, да го градим и за по-дълго време. Определено ни се иска да играем един волейбол, който да е близко до сериозните волейболни стандарти. Да радваме хората, които идват в нашата зала и всички мачове, които сме гости. Иска ни се да вървим напред като класиране. Какво очаквате като цяло от първенството? Отново Марек ли ще бъде основен конкурент за титлата и ще доминира в първенството? Аз лично очаквам едно равностойно първенство. Това, което очаквах и миналата година, и се получи. Отборите, въпреки че някои отбори има с млади състезатели, върнаха си доста опитни състезатели. Така че първенството ще бъде равностойно, ще бъде интересно. И очаквам да се получат един добри и равностойни матч. По-напред в подготовката е съперника. Игра по-добре. В защита особено. Така че поздравления за Добрич. Ние ще ги гоним, ще ги фанем. Кое беше положителното за ЦСКА в тази среща? Имаше ли нещо положително в играта на вашия отбор, според вас? Вижте сега, за нас положителното е всеки матч, в който се явяваме и играеме така на някакво ниво, въпреки че това не може да е нещо хубаво, разбира се, когато губиме. Тая година сме си поставили така амбицията 2-3 момчета да налагаме. Днеска си представих и добре, те са на 16-17 години двете момчета. Така, ще бъде трудничко и за тях, ще бъде трудничко и за нас отвънка, но такъв е пътя. Даже напротив, днеска те качели бяха най-добрите.
По какъв начин ще се отрази тази загуба според вас? Именно на тях, на по-опитните, ясно, но на тях дали ще им повлияе? Не. Първи мач от първенството в никакъв случай няма да им се отрази. Въпросът е да си подобряваме формата, да търсиме причините, да търсиме развитие в играта си и ще го търсиме ден след ден, ще го намерим. Григор Димитров играе в момента четвърт финал на тенис турнира в Стокхолм срещу американеца Жак Скот. В момента резултатът е 1-0 сета за американеца и 4-4 във втория между двамата. Цветана Пиронкова пък отпадна на същата фаза на тенис турнира в Москва, след като загуби с 2-1 сета от Ирина Камелия Бегу от Румъния. Това беше всичко за днес. Ще се видим отново утре от целия екип. Приятна вечер!